Nu mai produceamă. Da, pite. За кое? Двойния какво? Да. Какво за хедър сплитинга? Връщаме се и тук е така. Това нещо сървър ли ти връща този разпределен резултат, дето е систем даун, или директно го получава юзър, защото си го е дал на сервис? Не, сървъра го връща това нещо. Готиното е, че HTML преди HTML. Не, забелязвате, че първият резултат е... Не, ето ни реквеста. Сървъра връща редирект, не така. Само че за да върне редиректа, вие, той трябва да апендне query стринга, който вие сте дали първоначално. Не така. И тъй като той трябва да го върне в location header, той го връща нестандартно. Виждате какво се получава. Стандартно той връща... Не, не. Ето ни го казуса. Ние с нашия браузър сме реквестнали на въпросителна name равна none, не така. И това, което правим е get въпросителна name равна none. Тази част е тук е така, се взима и тъй като трябва да се редиректнем на друго място, тази част е взета и е песната след промяната на другото място. Не така. Ето ни на новото място, main.php, обаче сме копирали от тук всичко, което има в request. Не, това е за да може на новото място реално application да получи абсолютно същия резултат. Не така. И сега на новото място обаче, ние като сме подали това нещо, тъй като ни е копирало този резултат, този резултат ни го връща. Хедерите, които ви изпратите на сървъра, сървъра трябва да ги върне обратно. И това, което се получава е, че сървъра парсва информацията с локейшена и получавате, когато ви го върне това нещо, то не е сървъра, апликейшена ви го парсва това нещо и ви го връща обратно. Затова казах, че това би трябвало вече да е пачното навсякъде, но доколкото ми е ясно, все още има ситуации, когато това е валиден казус, особено с апликейшен сървърите. Точно защото апликейшен сървърите не са много наясно какво точно трябва да се направи по HTTP протокола, т.е. имплементацията им е до толкова, доколкото GET и POST да работят. От тази нататък не е задължително те да се имплементират да са 100% compliance прямо в RFC request. Така, добре, HTTP реално related атаки с HTTP протокола има една много интересна функционалност. При имплементацията на сървъра, сървъра може да изчака да дойдат абсолютно всички хедери на вашия request и чак след това да подаде надолу, примерно на application сервера ви или да провери дали файла съществува и така нататък. Съответно ще държи отворен connection до момента, в който не получи два пъти кетчета на line feed. Разбирате? При което какво трябва да направим? Ами, за да може да изразходваме абсолютно всички connection на web сервера, трябва да отварим HTTP connection, не, TCP connection. В този TCP connection да направим гета, да пуснем един header и да спрем да пращаме каквото и да е. Да отварим следващия и така докато му изразходваме абсолютно всички connection. И това не е много трудно, защото повечето web сервери на едно IP реално не могат да хендълват супер много дълги connection. И какво се получава? Вие с един application от ваша страна и няколко мегабайта RAM можете да изведете всички connection на сервера от другата страна. Той чака, има получен request, get еди кво си, header, примерно, content type, не, location, или, не, get и отдолу host еди кво си и сте приключили, не спирате да предавате каквото и да е. Не сте му изпратили кетчета на line feed два пъти и това нещо седи и чака. Повечето хубави сървъри това нещо го фиксват, няма абсолютно никакъв проблем, тайм-аутват след някакво време. Обаче това тайм-аут стандартния на повечето сървъри е 5 минути. За 5 минути аз мога да направя много connection. Съответно, тази атака се казва slow loris и protection е, когато за една дестинация от едно IP лимитирате броя connection-и и сложите още един лимит за, от същото IP и може да имате максимум е толкова висящи, т.е. недообработени connection. И с това се решавате проблема, да? Това го няма какво проблема в HTTP, нали? Ами... Там е единствен, който по него се е... Той е един connection, но това не ми пречи да направя нов connection. Да, не, без session cookie-то, да направя нов connection. Не, с session cookie-то то се опитва да вържи към същия HTTP2 да. Със същите стримове, но иначе ти реално можеш да направиш multiple TCP connection и няма никакъв проблем. И пак ще направиш абсолютно същото нещо. Като конфигурация реално, честно да ви кажа, да хемваме HTTP2, 100% съм сигурен, че нямаме protection добавя за него. Сега се замисля и погледнем вече какво сме направили.
е възможно, тъй като го правим в същите векостове, където ние за HTTP 1.1 Slow Wallet Protection, сърва дефиницията да навлиза и вътре и да... т.е. лимитите, които сме сложили, да плават и за надолу и за това да не сме го гледали. Т.е. всичките протоколи в момента 1.0, 1.1 и 2.0 от страна на веб-сървъра при нас се хендълват от един същ софтуер, от една и съща конфигурация. Разликата просто е, че сме казали, че приемаме и HTTP 2.0. И така просто става по-лесно да не бъркаме с лимитите. Би трябвало, както се замисля, че тия лимити да плават и надолу за HTTP 2. Но е добра идея да тествам. Така, SlowOris е просто DOS. Тоя DOS може много лесно да стане и DDoS, ако имате много ботове. Няма абсолютно никакъв проблем, просто да пуснете 50, 100, 200 камерки, дето сте намерили в интернет, да правят реквести към съответния сайт, само че да правят крафнатите ваши реквести наполовина затворени, не наполовина приключени. Другия интересен казус за тази атака, който също съм виждал, е модификация, при която имате демонче, което се пуска на всеки един от ботовете, и това демонче отваря connection-а, прави един get, прави един header, чака, примерно чака 60 секунди. Вижда, че вие не го дропте, чака 61-62, разбира се колко секунди ще го дропте, намира тайм-аута ви. И след това изчаква до една секунда преди тайм-аута ви и изпраща нов хедър. Когато изпратите новия хедър, то тайм-аут се ресетва и почвате ново. Получили сте информация, разбирате? И продължавате нататък. И това седи и държи този connection така отворен. И сега като намерите броя connection, които може да изкара този сървър, просто намирате толкова бота, които ви трябват, които не са чак толкова трудни, и пускате демончето и то ще седи. И най-готиното е, че след като рестартирате веб сървъра, защото на него ще му свършат connection-ите и админа единственото нещо, което може да направи, виждайки тези всичките established connection, ще рестартира веб сървъра. Рестартира го и няколко секунди по-късно, това отново. В този момент вече админа трябва да се сети, че тези connection идват винаги от едни и същи IP-та и да ги блокне тия IP-та. Обаче вие, ако приемем, че имаме 1000 реквеста, които може да обработваме, за тия 1000 реквеста ни трябва 1000 бота. Но ние може да си купим съвсем спокойно 10 000 бота. Бая време ще бъде даун този сайт, докато се блокнат абсолютно всичките тия 10 000 IP. И тъй като имате и допълнителен валиден трафик, намирането на тия 10 000, дето правят само през известно време реквест, е много неприятно. Особено, че ако го направите през SSL, реално не може да се види в файла на TCP dump, няма да се види какво точно реквествате. Трябва уебсървъра да получи тази информация, да я пасне и уебсървъра вече да ви каже, той трябва да го блокне. Съответно това, което правите в една такава ситуация е, пишете си модул, който прави този анализ и в момента, в който видите такива неща, директно ви кажа, това IP трябва да бъде блокнато. Което от моя опит, като съм писал такива неща, не е баш тривиално. Така, следващото нещо е Full Path Disclosure. Тази атака супер много хора неглижират, включително и моя милост. Гледна точка на това, че показва къде се, някакъв файл къде се намира. Да кажем, PHP-то гърми и ви казва кой е файла, в който гърми и на кой ред. Което не, удобно е за програмиста да му каже къде е проблема, да ходи да си изчисти проблема, но реално пък за атака да му казва кой е файла, който трябва да прочете. И това, като го свържете с Path Traversal вече атаката, можете да отворите съответния файл директно. Особено ако този файл тук вече не се казва PHP, ами примерно е .inc.html и разни други такива неща, с Path Traversal през друга директория, примерно, в която основно се четат картинки, примерно наклона на images, с Path Traversal една назад и после напред към includes functions PHP, реално може да се получи там functions HTML, да кажем, в случая, можете да прочетете PHP-то като текст. Тоест комбинацията вече от двете атаки, Full Path Disclosure и Path Traversal, ви дава възможност вие да прочетете един файл като clear текст, въпреки че не се чете не това PHP. И това е защото, примерно, маркетинг да се казва, ние не можем да имаме там .php. Всичко трябва да е .htm или .html. А пък ако е динамичен контент, в съответната директория, програмистите се казва, няма никакъв проблем. За тази директория ще кажем .html разширението, трябва да се пасва от PHP. Обаче в съседната директория, тъй като това нещо няма, и като използваме Path Traversal, може от съседната директория да влезем в тая, където го има. И да вземем един файл и да го прочетем реално като текста, който е. А не като програмата, която е. Много тарикатски, много лесно може да атакуваме сървър. Някакви въпроси тук? Session атаките. Това ми беше абсолютно първото нещо, което съм правил като веб атаки. Много ми хареса преди
98-9 година. Много интересни неща може да направите с сесиите. Първото нещо е да разберете какво е сесията. Тук съм взел от една джума. Тя се сетва сешена сешена, като създава хедър, който е сет кукин. Трябва да разберете, че тези три реда и тук е така, са реално един ред. И това е един хедър. Хедъра е set cookie, двоеточие. След това вътре имате JSession ID на джумата, така и се казва Session ID. И след това имате някакво число. Това тук е обикновено някакъв хеш. Това число, в зависимост от как се пазят сесиите, може да бъде като ключ в база данни, или като име на файл на хард диска, или като ключ в NoSQL. Въобще, може да решите как да си го записвате това нещо, но това е основното нещо, което връзва други данни към вас, към вас като потребител. Тия данни могат да бъдат, примерно, юзернейма ви, IP адреса, кога за последно сте отваря тази страничка, access token, примерно, с който може да достъпвате части от сайта, определени неща. Това е вашата сесия, представлява само е това куки. И отделно към нея имате expires, не? Кога ще експайрне, което не е задължително и може да изложите и хост, за кой хост отговаря тая сесия, не, това куки, и освен това кукито може да му сложите дали е валидно само по HTTP или само по HTTPS. Защо това е важно? Защото представете си, че имате Mixed Content сайт. Сайт, който сте отворили по HTTPS, но зареждате примерно CSS през HTTP. На този сайт, който зареждате на всичко през HTTP, не искате да изпратите сесията си в clear text. Разбирате ли, защото вие за всеки един request ще изпращате сесията. Кукито, този хедър ще го препращате на всеки един request. Ако това куки, вие сте го генерирали през SSL, никой не може да го прочете. Обаче, когато зареждате CSS файлчето през HTTP, вече вашата генерирана сесия излиза в clear text по каналчето, навънка към сървъра и по пътя, който иска, може да си го прочете това като текст. Затова искате принцип да сложите тези сесии, които са изключително важни от гледна точка на авторизацията, аутентикацията на вашия сайт, да бъдат само по SSL. Така, и това нещо, вие нищо не може да направите с тази сесия, обаче може да използвате отделно, т.е. вие не може да я промените директно, обаче може да я използвате. И сега тук има три важни атаки. Първото нещо е session prediction. Ако приемем, че ето е това число, тук не е толкова голямо, или пък е голямо, просто обаче последната цифра се инкрементва с всяка нова сесия, то тогава аз мога да знам какво ще бъде едито за следващата сесия или последващата сесия. И мога да научкам, разбирате. Дори да не знам точно това, ще научкам. Ако успея да разбера механизма, по който генерирате е това число, е този стринг, мога да си го научкам това нещо. Защо това е важно? Защото представете си, аз се авторизирам във вашия сайт, авторизирам се, моята сесия завършва на F9A и след това някой друг се сеща обаче, че тази сесия може да е валидна и пробва с абсолютно същата сесия, която е F9A от друго IP, тъй като тази сесия вече в нея е записано, че аз съм с ATOL username, с ATOL access token, влязал съм, логнал съм се, няма нужда да си пиша втори път паролата, реално в вашия сайт, че другия човек ще влезе с от мое име, просто защото е познал session ID-то. В повечето програмни езици и web-frameworks-и, които се използват, има вече стандартни функции за генериране на сигурно session ID, но много хора съм виждал, които решават да си го направят малко по-сигурно и казват, окей, аз ще използвам примерно IP-то и часа, когато се е логна, тия двете неща ще ги конкатна, ще ги бе 64 енкодна и готово. Не знам дали виждате иронията в ситуацията, колко лесно е това нещо да бъде предикнато. Така, session prediction би следвало да не се вижда тази атака вече, но все още има софтуери, които, програмисти, които си мислят, че са по-умни от всички останали, трябва да инвентнат колелото наново, да покажат колко сигурен може да бъде техния сайт. И това нещо съществува. Рядко, но съществува. Session fixation е по-интересна атака. Това е ситуация, когато атакуващия прави така, че той да знае сесията преди реално вие да се авторизирате. Как става това нещо? Сайта, който приемаме, че имаме някакъв WordPress. WordPress няма този проблем. Няма го този проблем, просто казвам за познат application. Така, имаме този WordPress.
Това, което се получава е, че там имаме една логин форма, за да може да се логнем, да си пишем коментар, дали ще бъде нови статии и така нататък, няма никакво значение. Има логин форма. Тая логин форма, когато стигнем до нея, ние вече можем да имаме генерирано session ID или можем да пратим хедъра с set cookie, това ми е session ID-то, при това. Защо може да го имаме? Защото аз преди това може да съм отворил WordPress-а, обаче да не съм отишъл на логин формата, да съм разтъркал нещо по този сайт, да съм кликнал двата линка и вече имам генерирано session ID. Не, така. След това отивам на логин формата, логвам се вече с юзера и паролата си и това session ID остава абсолютно същото. И какво се получава в тази ситуация? Сега повечето хора казват, ма то няма никакъв проблем с това, не? Защо да е проблем това? Защото аз като атакуваш от друга страна, мога да ви дам линк, с който вие да генерирате куки, set cookie, което е session ID-то, да го предадете това session ID на WordPress-а, WordPress-а да каже, той вече има генерирана сесия, да, не я виждам в момента на харддиска или там в базата, ще направя нова празна такава, защото не я виждам. Не, може да съм си я изтрил преди някаква причина. След което, не, аз като атакуващ, знам тая сесия, не, това голямо, на този голям стринг, вие се логвате с този голям стринг, дето аз вече съм ви дал, и аз с същия този голям стринг вече имам вашите права в този WordPress. Разбирате ли? И това е Session Fixation. Аз съм подготвил сесия. И по принцип Session Fixation се решава изцяло като в application, в който хендълва логина, се генерира нова сесия, която се напишете юзера и паролата и се връща тази сесия и вече браузъра използва тази новата сесия, която е абсолютно няма нищо общо с предната ви сесия. Първата остава totally useless и се изтрива. Защо не го правят повечето хора? Защото веб-програмистите не се сещат за едно много важно нещо и то е, че за тях е изключително важно да си имат информацията в сесията и когато прегенерират, създадат нова сесия, ще изгубят всичко старо. Обаче в същия момент, в който те генерират новата сесия, реално имат и старите данни и просто трябва да ги изкопират. Но те не го правят това нещо. И, защото очевидно е още една работа, която трябва да се свърши. И това като не се прави, Session Fixation е напълно валидна атака. И събрана с някой от cross-site другите атаки, става невероятно добра атака. Така, Session Hijacking е очевидно най-простото нещо. Снифим трафика, виждаме Session Cookie-то, взимаме си го и от нашия си компютър си слагаме просто Session Cookie-то. Тук някои хора ще си кажат, ама сега тук трябва да ползвам някакви кърлове, някакви глупости. Няма нищо общо. Слагате си Chrome, слагате си Firefox, слагате си extension, с който да модифицирате хедерите, които да изпращате към сайта и реално като вземете session cookie-то, copy-paste на cookie-то в extension, правите request към сайта и вече сте логнати със съответния юзер. Няма никакъв проблем, направете си тест, това е много лесно, може да го направите без никакъв проблем за 200 минутки да си направите софтуер, с което да го тестите и така нататък. Хайджакинга много често се използва от cross-site scripting атаки, т.е. комбинира се, за да ви взема аз сесията, може да не ви сниф на трафика. Може да ви излъжа вие сами да ми я пратите. Така, cross-site атаки, cross-site scripting съм имал предвид тук, забравял съм думичката. Два типа имате, Reflected и Stored. Идеята каква е? Аз създавам едно URL-че, в което му подавам там както ви беше name равно на none. Представете си, че това, което направихме URL encoded-а и тук е така. Опс. Айде. Хоп. Ето е това, което имаме и тук е така URL encoded. Си го представете, че минава през сървъра и след това се връща обратно при клиента. Без нищо да се случи, нямаме response splitting, всичко е наред. Това стига при клиента и нашия application от другата страна получава тази информация, JavaScript примерно, и това, което се случва е, че като кликнете върху него, получава го и този JavaScript. Не, това тук не е HTML, ами е pure JavaScript, примерно, най-простия казус. Pure JavaScript, вашия браузър го зарежда, това нещо, този JavaScript, и като го зареди този JavaScript, пасва го и го екзекютва. При което в JavaScript може да има точно едно нещо, като например документ cookies, необходими всички кукита за съответната страница, която има заредени в момента и
намери тая, която е сесията, като, както видяхте, JSession е well known за на Joomla, за WordPress беше нещо друго, по принцип PHP-та използват Session DOM ID или Session ID с лято, т.е. мога да гесна базирано на дещина и такива думички, кое е Session-а, и ако намеря такова нещо, вземи го и направи React Request, ми го прати и така и така. Като този React Request може да бъде request ни реално example.com, наклона на images, наклона на вашето Session ID. При което от другата страна няма нужда да има софтуер, който да ги записва тия неща, това се логва. В лога на веб сервера директно просто си ги взимаш и се логваш с сесиите, които ти трябва. Ясно? Това е което е Reflected. Защо е Reflected? Защото атакуващия в момента е взел от някъде, генерирал е то URL и ви го е пратил по някакъв начин. Най-често начинът, по който това нещо идва при вас, е през имейл. Някакъв имейл, кликате и до там е. URL е някакъв дълъг, в него има JavaScript, изпълнява се това автоматично и приключвате с тази атака. Вие сте отишли там. Другия вариант, който е също разпространен, е това, което ви казах. Атакуващия създава една страница с много URL такива и тази страница е добре индексирана, примерно от Яндекс, защото сте решили се правите на хакери, търсите в руските търсачки. Руската търсачка обаче не е толкова добра, примерно в санитайзването на такъв инпут, така както са Google, и ви дава директно целият инпут с XSS-а вътре и вие си кликате върху него, изключвате с JavaScript, продължавате нататък. Това е Reflected. Имате и stored или permanent cross-site script, при което представете си, че това е един форум и в този форум вие имате формичка, в която вие пишете някакъв текст. Сега този текст си представете, че е един JavaScript. JavaScript е сам по себе си не е никакъв проблем, т.е. текст, обаче представете си, че вие му сложите двата тага script и просто този блок не ги санитайзва, т.е. не ги почиства. Се оказва, че това си е чист HTML, валиден HTML script. Так, и вътре между двата отварящи и затварящи атаки има JavaScript, вие ще го пацнете и ще го обработите. И това нещо влиза и се записва директно в базата данни на форума и всеки път, всеки който отвори тази страница и я зареди, директно пацва JavaScript. Тук проблема е, че вие като юзър на тази страница нищо не може да направите. Абсолютно нищо, защото това е валиден HTML с валиден embedded JavaScript в него. Единствено, този, който е трябвало да се погрижи за това нещо, да не се случва, е бил човека, който е писал софтуера, дето е паснал този текст, не е почистил скрипт таговете и го е зашил директно в базата. Ето това е безумното нещо, за което си говорим. Тук проблема не е в браузъра. Проблема е в апликейшена, в девелопера, дето е писал апликейшена, не е в веб сервера, не е в протокола. Така. Имате два типа, освен Reflected и Stored, трябва да имате преди, че тези cross-site scripting атаки могат по друг начин да бъдат кръстени, като например тези, които са client-side, са тези реално, които клиента, веб-браузъра, изпълнява някакъв JavaScript. И този JavaScript го изпълнява без да знае и без сървъра да го е генерирал този JavaScript. Това е client-side атака. Тоест, това през линка, Reflected. Сървър сайт атаките са тези, когато ви е сторнато на сървъра и реално сървъра ви дава цялата тази информация и тя всеки път, всеки който е аксес на сървъра, ще я достъпи. Тоест, Stored и Reflected имат и други имена, като client сайт и сървър сайт. Имайте го предвид. Така, cross-site request forgery. Идеята тук е да излъжите... Чай, само малко го формулирам. Идеята тук е вие да направите примерно XSS, с който вие да сторнете нещо на сървъра, пак форма, който имахме, да сторнете пак този JavaScript, обаче този JavaScript така да е скрит, че не да генерира примерно грешка от другата страна. XSS-а най-често се използва така, че възползва се от някаква грешка в application, например, когато ви връща респонс за еди какво си, използва нещо, което вие сте дали. Като, например, юзернейма ви, когато ви го връща в някакъв параметър, който се пасва от JavaScript и там пасва се JavaScript и там директно може да ви даде, примерно, alert еди какво си да напишете, което е чист JavaScript и това нещо да се добави към истинския JavaScript и да промени просто JavaScript. При cross-site request forgery-то идеята е, че този JavaScript, след като го заредите, вие първо нищо не трябва да правите и второ, този JavaScript трябва от вашия компютър, от вашия браузър да направи request на някъде другаде. Тоест, от един сайт, вие правите request към друг сайт. А атакуващия е съвсем встрани от тази цялата работа и сътнаме на първия сайт нещо, вие си го получавате
прозрачно, не знаете за какво получавате. Вашия браузър просто си изпълнява JavaScript така, както е написан. Cross-site request в Forgeret-то много често се използва, като например да сложите JavaScript, който да реквестне към същия сайт, който е отворен. Да реквестне, примерно да ми направите нов юзър, да изтрите един кой си юзър. Нали, някакви стандартни функционалности на този сайт може вътре да ги бъдат написани. Така, има още много web атаки. Аз никакъв шанс нямаме да ги покрием всичките, защото повечето са свързани изцяло с апликейшените, но cross-frame scripting. Първо, знаете ли какво е webframe или iframe в HTML? Добре, виждам само една ръка, така ще обясня. Значи HTML като HTML е много готино нещо, обаче представете си, че вие искате да заредите три различни веб страници, да ги рендернете като една. Тоест искаме да разцепим сайта ни като header отгоре, това е една страница, която апдейтваме, footer отдолу, която е друга страница, която апдейтваме, и между тях по средата една трета страница, която апдейтваме, но това са три отделни файла. Браузърите ви позволяват да направят такова нещо, HTML ви позволява да го направят това нещо, това се нарича frame. Идеята каква е, че вие можете да кажете всяка една страница по-отделно да се презарежда, съответно когато кликнете да не ви се презарежда отгоре хедера или фудера, а само в контента да ви се променят нещата. Обаче, проблема на това нещо е, че това са в контекста на един документ е това нещо. Те са три отделни страници, обаче са един документ за браузър, един таб са ви, не е така. Съответно, ако заредите един скрипт в хедър фрейма, реално получавате достъп до всички останали фреймове, които имате. И сега, това вече е отживелица, нали? Почти няма сайтове, които използват фреймове. Обаче, все има някаква ситуация, в която на вас витя контент, който е от друга страница, който не е генериран от тази ваша страница. И тогава имате едно нещо, което се нарича iframe. iFrame е почти същото като фреймовете, само че може да се сложи където си искате по страницата и се рендерва само там, където сте го сложили, с големината, която сте му сложили. Готиното е, че с iFrame може да заредите файл, който не се намира на същия сървър. Например, отворили сте google.com, обаче там има iFrame от facebook.com и ви се вижда примерно някаква картинка от Facebook. Това е напълно валиден начин да се случи това нещо. Тоест, преди да имаме възможност с JavaScript да зареждаме контент от други сайтове с AJAX коловете, това беше основният начин да зареждаме контент, примерно, с статистика от друг сайт и такива неща. И, съответно, между фреймовете, между един iFrame и между фреймове като цяло, основната страница е iFrame и между фреймовете по-отделно, JavaScript има достъп. И под достъп, разбирате, той може, не с JavaScript, какво може да направите в една страница? Ами, можете да модифицирате изцяло как тази страница изглежда, можете да направите реквести към други страници, можете да преглеждате хистерито на човека, това е следващата атака, можете да пренасочите браузъра да отиде на друго място. Сигурен съм, че можете да правите още други неща, просто те са основните, които сещам за тях. Така, следващата cross-site history manipulation, идеята е да мога да ви пренасоча към нещо от history-то, в което сте били, или да ми дадете информация за нещо от history-то, което имате. Значи при години това не беше кой знае какъв проблем, защото браузърите бяха тъпи, history-то пазеше единствено и само URL-ите до съответните страници. Само че сега браузърите са много хубави, имат сесии, пазят ви информация, къде сте били логнати и така нататък. Съответно, с всеки един URL имате хедерите към него. И под тези хедери разберете session cookie-та. И тия session cookie-та са много богато нещо, и аз му мога да ги достъпя тях. Логнат съм във Фейсбука, затривам го, няма проблеми. Ставам приятел на 5G, пак нямам проблеми. Така, съответно, history manipulation, можете освен това и да го изтривате и да го променяте history-то през JavaScript, което е интересен казус. Представете си, че сложите в нея, отваря се страницата и това, което ще направите, е изключително тъпичко. В предното място, където сте били, за съответния текущия ви етап, аз променям URL, да не е предното място, ами вече да е моя сайт. И моя сайт е реално като натиснете back бутона. Тук вече е новата ръкацка. Вие натиснете back бутона и да отидете на същия сайт, отидете вече на моя сайт.
И вече вие може да се почуете какво става, обаче това примерно е фишинг атака, най-вероятно това, което ще видите, като натиснете back, ще бъде същия сайт, само че вече вие няма да знаете, че не е същия сайт. Разбирате ли? И там ще ви попита примерно този същия сайт, ами изтеква ви е сесията, може, моля въведете си юзер и паролата, което е напълно валиден казус за PayPal. Не. Което, не, ето тук history manipulation е нещо, което е много трики. Не, вие няма да го видите изобщо. Няма да се усетите, защото вече сте се логнали. Да, експаднал ви е логина. Възможно е, случва се, няма никакъв проблем. Дори няма погледнете URL отгоре какво пише и ще си въведете юзер и паролата. И до там. Затова ги споменавам тия атаки, защото не, те не са пак върху HTTP протокола. Казвам, това са application атаки, да? Браузърът ти пази паролата. Това са други атаки, които... Не, ако браузърът ти... Ти пази паролата, това е различен URL, но най-вероятно ще предпази от това, нали, да ти лепне директно паролата, да се цъкнеш директно. Добре, мога да се съгласи, нали, че това браузърът ти пази паролата, може да е protection, защото няма да разпознае URL. И няма да се съгласи с това нещо, защото Facebook има 15 логин места, от които може да се логнеш. И аз във Facebook наистина съм виждал, нали, как... кликнал съм някакъв линк, докато не съм бил логнат във Facebook и то ме насочва към някаква страница, която, за която браузъра ми не знае. Не? Аз имам седмата паролата за Facebook в браузъра, обаче това точно го няма. И сега въпросът е, сейвам ли го за това? Или проверявам реално това в Facebook? Не? И чак след това да го сейвам и да върда паролата. Така че не, това, че браузъра не ви предлага юзера и паролата предварително, не е защото. Освен това, има други сайтове, които от време на време JavaScript не се зарежда достатъчно бързо, съответно вие все още може да си въведете юзера и паролата автоматично, обаче някой път той се зарежда по-бързо и веднага JavaScript казва на браузъра, не, аз нямах предвид, не, това не е на юзер и пасуърд поле, ти не можеш тук да слагаш каквото и да е. Тоест тези, които те защитават от автоматичното слагане. А с автоматичното слагане има още по-неприятен проблем. Представете си cross-site scripting атака. Cross-site на логин страницата. И повечето хора ще кажа, това е голяма работа. До момента, в който това не е логин страница, на която вие имате записани юзера и паролата, вие си откликате на този линк там. Reflected атака, не стонната. Reflected login. Съответно, натискате си линка, това се зарежда JavaScript-а, вие, на вашия браузър автоматично въвежда юзера и паролата, но не натиска логин, не е така, вие натискате логин. В момента, в който браузъра ви въвежда юзера и паролата, скрипта, който вие сте заредили от cross-site scripting атаката, взима имената на поленцата, взима техния контент и го изпраща на някакъв друг сайт. Вие си кликате логин, но той вече е изпратил вашия юзер и парола на другия сайт. И я е изпратил обикновено в clear text, под clear text разбирате get заявка към images, username ви, наклона на images, наклона на username ви, наклона на паролата. Толкова просто. И човека си ги чете в клият текст на веб сервера и даже не прави апликейшън, който да колектва тия данни, разбирате ли? Изобщо не се занимава с това. Няма причина да се занимава. Така, cross-site tracing. Значи кукитата, ако ги направите да бъдат само HTTPS, тогава всички браузери вече са имплементирали, че те няма да имат достъп до тези кукита през документ куки, т.е. няма да могат да ги достъпят, да ги прочитат. И дори да имате cross-site scripting атака, която се опитва да ги чете тия кукита, този JavaScript няма да може да ги прочете. Супер! До момента, в който не се върнем на trace опцията, заявката на HTTP. Trace заявката какво правеше? Това, което изпратите на сървъра, ви го връща обратно. Не е така. Просто за да може да разберете какво е прочел сървъра. Еми, правим си един Ajax request от нашия сайт към същия сервер, същия домен. Само че вместо get или head му казваме trace. И то ми връща в clear text set cookie. Едно от тия кукита, въпреки че е secure only, не само за HTTPS, реално е вашата сесия. JavaScript вече достъпва тази информация и тогава прави Ajax request към където си иска на майната си да ми висторне сесията. Разбирате ли? Или да го обясня пак това? Добре, trace. Правим един trace, който... Telnet. Сега. Това ще го повторим, само че тук ще добавя един хедър, два хедъра. Като, например, едно ще го сложим.
host Yuhubis. И тук set cookie. Мама мия. Така. Това, което трябва да забележите тук е, че моя request е ето това нещо и сървър да ми връща обратно същото нещо. Тоест, аз го повтарям това. Той request е стандартен request към сървъра. Представете си, че на Yuhubis има страничка, която е vulnerable за трейсинга. Самия веб сървър позволява трейс, така както моя съм го оставил да позволява трейс. Това е идеята. Отваряме една страница. На тази страница сме направили cross-site scripting вече атака. Обаче cross-site script, JavaScript, който сме заредили, той няма достъп до кукито, което е сетнато за сетнато secure, т.е. само за HTTPS да се подава. И JavaScript няма достъп до тази структура в паметта на браузъра, не е така. Обаче, вие искате се пак, но сте упорити да вземете сесията и fallback-вате до този метод, който е да направите HTTP request към абсолютно същия сайт, само че вместо GET е тук е така, но давате trace. Разбирате? При което на всеки един request към съответния сайт, вашия браузър е длъжен да изплати абсолютно всички кукита. И той ги изпраща. Едно от тия кукита е вашата сесия. Не? Едно от тия кукита е, както е тук, е така, мама мия. Мама кукито с велю мия. Това ви е сешена. Представете си, че това ви е сесията. И обратно получаваме от сървъра в клиент текст. Това нещо. Няма никакъв проблем. Прочитаме си го, живеме, продължаваме. Окей? Okay? Да, ако е пуснат трейса на сървър, който има логин по принцип и е възможно да му направите XSS върху логин формата, толкова лесно е да ви се открадне сесията след това. И не е никакъв проблем това. Съответно, къде кликате, в общия XSS в много голяма част от случаите е проблем на тъпия потребител. Ако тъпия потребител не е видял, че е такова огромно URL, че има, разбирате, че мога да шибнем бая дълъг JavaScript вътре в това нещо. Няма никакъв проблем. До 4K има място много. Юзера като не го види това нещо, няма да има защита от това. Така, някакви въпроси до тук? Добре, следващото нещо е main in the middle атаката ви е ясна. Някой по средата между вашия компютър и сървъра може да подслушва, да ви хайджакне на сесията, обаче може директно да ви подменя трафика. Тоест, вие правите един request към сървъра, а той да ви върне съвсем различен отговор от сървъра. Това е с main in the middle. Това е по средата на вашата комуникация между вас и сървъра. Обаче има една много по-неприятна атака и тя е main in the browser. Инсталирате си най-готния developer tool extension, където браузъра ви е предупредил, че това е unknown after и вие сте така, няма значение, виж какви хубави иконки ми дава. И няма проблеми, слагате си от това нещо и всяка една сесия, която вие правите, този extension я събира и я изпраща от името на браузъра, от ваше име, и изпраща на едно сайтче и на това сайтче он си събира, когато му трябва. Това е main in the browser. Най-често това може да го направите като просто вие си напишете вашия екстеншън, дадете го на едни приятели, дадете на едни други приятели и не го ползвате примерно 3-4 месеца, т.е. става популярен и после почвате да го ползвате. Вие да си го ползвате. Когато някой ме помоли, защото много пъти се е случвало някой да напита как да откраднем паролата на гаджето за имейла, това може би е най-лесният начин. Просто инсталирайте това, няма да разбере. Никога няма да разбере. И вие ще можете да вземете информацията. Има такива proof of concept examples extension, колкото си искате в интернет. Proof of concept. Да, те са proof of concept, така се нарича. ПОК. Гаджето, ако ползва Links. Какво? Гаджето, ако ползва Links. Гаджето, ако ползва Links, дръжте, защото е много добра. По-скоро вие си пазете дупите тогава. Защото веднага ще разбере. Така, все пак има някаква светлина в тунела. Последните няколко години почнаха да се стандартизират няколко хедера, които специфично са насочени към това браузъра ви да ви защити вас от самите вас, защото юзъра е тъп и не приемаме така като доктор Хаус, че юзъра е тъп и постоянно се опита да ни излъже и трябва да направим нещо, за да намалим простотията му. Съответно, ще започнем. Първо има една организация OWASP, задължително ако искате да се занимавате с
уеб и да видите какво може да направите, за да се защитите от тъпите атаки, прочетете техния сайт, тяхното вики, вижте какви защити те препоръчват. Специално за хедерите, това съм го извадил директно от техния сайт, просто има една страничка с хубав списък, който описва всеки един от хедерите за какво става въпрос, т.е. това сега, което ще ви разкажа, плюс малко допълнителна информация, линкове към реални атаки, които се превентват от тия хедери. Сега, преди да продължа с хедерите, в момента всеки един браузър има едно важно нещо, което се нарича Domain Origin Policy. Идеята е, че когато вие отворите google.com, би трябвало да може да отваряте само елементи, да зареждате вашата HTML страница, да зарежда само елементи от същата страница или от събдомени на google.com, като например A1 google.com, images google.com, stats google.com и така нататък. Като идеята на това нещо е вие да може да, браузъра да знае, че вие сте си отворили един домейн и само контент, който е на този домейн, може да се зарежда, при което дори да използвате да се направи някакъв XSS, да не може да се изпрати резултата от този XSS някъде или да се зареди допълнителен JavaScript от някъде. Обаче, трябва да имате предвид, че това има начин да се да го заобиколите, като скрипт таговете могат да имат URL и този URL не е лимитиран до same domain origin. Съответно, ако вие си инсъртнете JavaScript, който създава скрипт таг с URL, вие може да заредите нещо друго. Окей? Така, следващото нещо тук е Strict Transport Security. Идеята на този хедър е, като го сложите, това Strict-Transport-Security, когато го изпратите този хедър, казвате на браузъра, че искате всички неща, които се зареждат от тази страница, да бъдат по HTTPS. Ако не са, тя да не ви се рендерне страницата или да ви върне някаква грешка. Max Age е тук, е така, което е написане. След колко време браузъра ще смята, че е окей да имате някакъв ресурс на тази страница, който не е през HTTPS. Проблема на този хедър е, че ако само веднъж дори си объркате, примерно, CSS или JavaScript да го заредите през HTTP, се получава Mixed Content Warning-а и тъй като, като имате изпратен този хедър, браузъра директно ще ви каже, аз няма да отворя тази страница. И тъй като този хедър има записано някакво време, толкова време няма да отвори тази страница. Въпреки, че вие вече сте си оправили проблема. Имайте го предвид, защото ще го кешне това нещо. Което е доста неприятно, затова и на доста малко сайтове го изпращат това нещо. Защо по HTTPS? Ми по този начин избягваме от атаките, които са свързани с подслушването на сесиите, подслушването на юзера и паролата. Има много интересни казуси, като например логин формата, зарежда една страница по HTTP, там е логин форма. Тая логин форма изпраща резултатите си по HTTPS, т.е. метода за изпращане, не метода, action, за където се изпраща това нещо, е по HTTPS. Но самата логин форма е заредена по HTTP. И тъй като е заредена по HTTP, вие може да я заредите през друг HTTP, т.е. да направите injection на тази страница, на XSS-а, и да заредите нещо друго, което не е по HTTPS и е от съвсем друг домейн. Защото ако беше по HTTPS, другия домейн ще бъде с друг сертификат. И вие ще видите, че се опитвате да правите, браузъра ще ви каже, че се опитва да прави request към друг сайт, към cross domain, към някакъв друг домейн. Съответно с SSL си решавате този проблем, защото единия сайт ще има един сертификат, другия сайт ще има друг сертификат, различни сертификати ще го видите лесно. Другия казус. Public key pinning-а. Това е нещо, което според мен всички големи трябва да почнат да го правят. Ние още под въпрос ме, но идеята каква е? Изпращате този хедър и с този хедър вътре има сумата на сертификатите, които могат да подписват сертификат за вашия домейн. На SSL сертификатите. Разбирате? Тоест, имате си един SSL сертификат, той е толкова дълъг и той е бил подписан от другия сертификат Y, той е толкова дълъг. Вие правите ша сума върху целия този другия сертификат, дето е подписал вашия сертификат. Сертификата на вашето сертификат authority. От там, където сте си купили на вашия си SSL, реално правите му ша 256 върху него и си записвате ша сумата. Ето тук е така.
И с това казвате на браузъра, че ако сертификата, който е подписал моя сертификат на този, на този домейн, ако не отговаря на тази сума, означава, че вие не трябва да рендървате тази страница. И ви казва след колко време трябва да проведе това нещо, но това include subdomains и на двата хедера е за да отговаря за всички subdomaini надолу. Какво се получава? Това защо пък не е толкова разпространено? Защото ако сертификата от Authority си смени сертификат Signing Key, се получава, че вие вече може да се отваря сайта и заради тъпото Max H не може да се отваря бая време. И вие трябва да се синхронизирате абсолютно всеки път, когато ви се сменя сертификат, чейна, чейн сертификата отгоре, вие трябва да се погрижите, да се сетите, да си апдейтнете и този хедър. Ако не го направите, си блокирате сайта за доста време. Това е Max H of... Секунди. Да. Така, Higgs Frame Options. Мамка. В момента, забравих, добре, XSS Protection, това е, опитва се да не екзекютва код, който не е зареден от друга страница. Ако е зареден от друга страница, тук дефинирате примерно едно с точка и запетая mode block, директно ще каже браузъра ви, ще трябва да изгърми и да каже, тук има някакъв проблем и няма да продължа нататък. Content Security Policy-то е доста сложен хедър, има... мисля, че беше 20 страница документация за него, в която се описва скриптове, имиджи, контента ви, откъде може да се зарежда. Дали може да зареждате от външно място, от текущия домейн, дали може вие да изпращате нещо от друга посока. Това, мисля, че в последните версии на Firefox, на Safari, на Edge, на Chrome, мисля, че вече работи. И е хубаво да се ползва. За съжаление, почти никъде не се ползва все още, въпреки че това е стандартизирано от двете лице и е хубаво да се почне да се ползва. Permitted cross-domain policies. Вие може да изпратите този header от апликейшена си, от вашия апликейшн, и да кажете на браузъра кои са разрешените домейни, от които не, домейни или субдомейни, от които все пак могат да се зареждат външни ресурси, имиджи, JavaScript, CSS и така нататък. Много удобно нещо, обаче тук напомням, че ако вашия application поради някаква причина е vulnerable да може да инжектва хедери, т.е. аз съм примерно в username, мога да направя така, че не с кейчета newline, да добавя някакъв хедър, това ще бъде първият хедър, който ще искам да добавя. Разбирате ли? И тия субмейните, които искам да бъдеш. Да, което ще включва и съответно моя example.com, на който ще държа JavaScript, който искам да заредя. Не. Логично. Тоест, виждате ли, комбинация от атаки пак се случва тук. Higgs Frame Options най-вероятно беше за да не се позволяват iFrame-ове и фреймове по принцип да се зарежда друг контент външен. Ама може да ви бължа, просто забравя го. Какво? Така, пиша го на тази страница, просто днес да го четах пак, но го забравих. Така, някакви въпроси? Статуса на HTTP, очевидно като протокол, добре, от гледна точка на апликейшените, браузърите, зле, от гледна точка на web апликейшените, които генерират динамичен контент, много зле, от гледна точка на серверите, доста по-добре. Това е, с което ще приключим. Следващия път ще направим малка промяна, принципно другата седмица трябваше да ви говорим за SMTP, обаче ще ви говорим за различни протоколчета, свързани с мрежата. Имам един списък, обаче ще разберете точно за какво ще говорим другия път. Други чорти ще има ли лекция? Четвъртък, какъв е проблем? Нещо, в принцип, повечето смисъл. Значи, разбрахме се с Боян, дори да е заед, аз мога да поема началото на SMTP или примерно аз да ви говоря за IMAP POP3, а пък то да ви говори после за SMTP. Няма абсолютно никакъв проблем. Ще покрием другата седмица. Със сигурност ще имаме лекция, освен ако вие не